Ще ли са да бият Дънхил човек? Някакви го заплашвали, ще ли ходят в Тракия да го бият. Защото ние ще да им продава Астекас. Де да ги знам? Забравих, какъв беше? Някакъв Дракула или нещо подобно беше. Някакви такива. Го заплашвали, че ако не им го продадеш, ще ли в Тракия да ходят да го бият. В Бойзен ходят много тъпо, бе. Стойте малко. Да. Какво съм направил аз, бе? А чо? Дойде ли ти това? Не играли са на CSGO, бе? Хайде. Говорили са с Неутрона. Одей, нали питаш, че кога ще говорите? По-точно обяд, да. Ало! Ето го, бе. За какво затворя, Василя? Защото си имаме бутна за това. Ще се... То си е много тъп, майна. Абе, тия тъпаци само ми копират никъме, майки ми не ба. Кой бе? Ами виж отзаде с ръто. Само че моето е за така в скоби. Само копират, майки ми не ба. То от грола, 52 ID. То си кога ще ми яде ранка, бе. Мотора. О, добре. Това така. Тъмна 2 веднага отива. Ние не сме ли мир с тях, бе? В момента правиш и клип, ми кажи. А декте да го духаш, педалчеш Ивано, сега ще мреш. Къде е това хуйня, бе? Аз него не го виждам, бе.